Каспичанският ловец на деца. Казват, че ако някога се озовеш сам по тъмните улици на Каспичан след полунощ, трябва да стоиш далеч от тихите пресечки. Там, където лампите примигват, а въздухът става странно хладен, защото той се появява точно там. Нисък мъж, с смешно голяма качулка, която почти скрива лицето му, но не напълно. Отдолу винаги се виждат две огромни кръгли очила, отразяващи всяка светлина. И усмивката, ужасната, прекалено широка, прекалено човешка и в същото време не съвсем. Наричат го Пими. Но хората, които твърдят, че са чували истинската му история, шепнат истинското му име – Бошката. Говори се, че Пими не просто броди, той търси. Детски гласове, смях, стъпки. Нещо в тях го привлича. Казват, че когато чуе дете да плаче или да се смее, устата му се разтяга още повече и тръгва натам. Никой не знае какво прави с децата. Просто ги няма. Изчезват без следа, без звук, без борба. И това не е случайно. Пими никога не действа сам. С него е Драго, висок, спокоен, почти незабележим мъж с поглед, който стои на едно място твърде дълго. Истинският мозък зад всичко. Докато Пими се появява като призрак в тъмното. Драго е този, който след това заличава всяка следа. Заключени врати, изтрити записи от камери, подменени следи от обувки. Твърди се, че той дори се връща на местопрестъплението по-късно, за да провери дали всичко е чисто. И ако някой е видял твърде много, и те изчезват. Една от легендите разказва за момче, което твърди, че е оцеляло. Казало, че една нощ видяло малък силует да го наблюдава от края на улицата. Две огромни очила блестели в тъмното. Момчето се обърнало да тича, но чувало зад себе си тихо, почти детско хихикане. Когато се обърнало отново, Пими бил на сантиметри от него. Само усмивка, само очила, нищо повече. То оцеляло единствено, защото в този момент се чул шум от близката гара и Пими отстъпил в сенките. Но преди да изчезне, прошепвал нещо, което момчето никога не забравило. Драго ще се върне за теб, когато спреш да се страхуваш. От тогава в Каспичан никой не оставя прозорците отворени след залез. Никой не пуска децата навън след 21 часа. И никой не се прибира сам по тихите пресечки. Защото някъде там, в тъмното, отразени в кръгли очила, две сенки още обикалят и търсят.